Здравейте, днеска времето в Пловдив беше много хубаво. Бах ти вкусните война. Но това, което виждам, не си за тука. Ами за къде съм? За психото. Той няма значение. Не идвам за мене. Идвам за жена ми. И има нужда от антибиотик. Няма как е така да изпише антибиотиката. Добре сега. Нещо не може ли да се измисли? Мога ли да дам пробиотик на Българбиотик, защото така ли ще и трябва. Какъв е този пробиотик на Българбиотик? Bactology Colongic, той е мощен пробиотик или по-познат като пробиотик на имунитета. Помага на имунната система, тъй като 90% от имунните клетки са в дебелото черво. А пробиотичните таблетки с вкус на ванилов сладолед съдържат милиарди живи бактерии, които предпазват устната кухина и горните дихателни пътища. Взимат се вечер за почистване на плаката и сутрин за защита от инфекции. И аз сутрин и вечер си мия зъбите с ракия. А сега всеки, който си купи продукт от сайта на Българбиотик, между 2 януари и 15 март участва в томбола за екскурзия до Дубай. Дубайски шоколад. Ох, Иване, какво каза доктора? Ами спаски моите съболезнования, ама не можа да ти взема антибиотик. Ама пък участва за томболата на Българбиотик за почивка за двама в Дубай. Наистина ли? И я спечелих. Оле, Иване, кога тръгваме? Не с тебе. Ние двамата с Колю ще отидем. Все пак ти си болна. Много болна и то. Трябва да си лежиш, да се възстановяваш, да се оправяш. И записах Колю да не арти са почивката. О! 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 О!